Ти спечели публиката без да си направила нищо вече. Как се казваш? Откъде си? Казвам се Александра Александрова и съм от град Радомир, но уча в София. Какво учиш тук? В класическата гимназия уча. Ще изпълниш нещо на латински, вероятно. За съжаление, не. Добре. Ще ви изпълня нещо на сръбски език. Той е близък до латински. Да си дойдем на думата. Кого ще ни изпълниш? Ще ви изпълня песента, която спечели Евровизия през 2007 година. Молитва. Да склопим постеля празна тераса, а живот се топи. О, как обичам хубавите изненади. И не стая бързо кодлано младан, ко разум да губим. И стварност и не примечуем. Виж увек те любим, виж увек ти слепо веруем. Колуда, не знам куда, любави се не сме го чували до сега. Александра, браво, страхотно. Аз имам един такъв термин. Ти си точно фестивал на певица. Аз ти пожелавам следващата Евровизия да внеш, то всъщност вече няма как. Добре, на последващата да отидеш ти от наша страна на живо, да пееш така. Страхотно е, наистина. Много ви благодаря, това ми е голяма мечта. Евровизия ли? Да. Знаеш ли, има моменти, когато като си съда тук и гледам номера, изпълнения, различни хора, които имат талант, други, които си мислят, че имат такъв. По някой път просто ми става кофти, защото си казвам, губа си времето, няма се появи никой, който да направи смислено от това, за което сме се събрали. И такива неща, като ми се случват като тебе, и знам, че не съм си изгубил времето и се чувствам толкова добре, толкова приятно. Не знам дали нарочно го направили без да иска се получи, но да излезе ученичка от класическата гимназия да обяви, че пее на сръбски. На сръбски. И да се случи това, вече е номер, наистина. Прекрасно, наистина. Аз много също съм очарован. Разбрах, че мечтата ти е Евровизия. Нещо от Краси Аврамов може да изпее. Браво, Александра. Ти си един наистина истински талант. От мен имаш едно огромно да. Колкото и да ми е трудно да го кажа, и от мен имаш да. Много благодаря. Това са най-хубавите три дата, които даваме. За нас беше абсолютно удоволствие да слушаме тази вечер. Браво! Александра завладя сцената на България търси талант.